Аз съм Иво, работя в Ingram Micro и съм част от екипа на Pan Европа. Записах се в Берлиц, защото немски език е част от живота ми. Най-напред първо в гимназията, изкарах, там беше втори език. След това се наложи да отида една година в Германия, там работех, там го научих и за мен най-естествено беше да го продължа като се развивам. Казвам се Петя. Моята позиция е Inside Sales Associate в Ingram Micro. Към Берлиц учих немски език и възнамерявам да продължа с немски език, защото той ми е необходим за моето кариерно развитие и защото го харесвам. Zum Beispiel Schwierigkeiten, dass ich habe, sind die langen Worte. Ich hasse diese Worte, weil sie sind zu lang und ich vergesse alles. Und zum Beispiel, wir haben zu einer Präsentation zu machen und eine unserer Kolleginnen hat gesagt, Waldeinsamkeit. Und das war sehr schwierig, ich habe vergessen, wenn das eigenes, ich habe es gesagt.